Здравейте! Здравейте, аз съм Лидия, занимавам се с менеджмент в сферата на изкуството и културата, с информационни и образователни кампании за повишаване на знанията и на уменията на артисти и организации по отношение на менеджмента на техните проекти и когато имам щастието с продуцентство в сферата на киното. Аз се занимавам с режисура, видеомонтаж и операторско майсторство. Благодарим за възможността да участваме в проекти отново свързани. За нас беше много интересно да обобщим това, с което се занимаваме и да го преведем на прост достъпен език, за да може артисти, които не се занимават професионално с заснемане или видеообработка, да се представят по-добре в дигиталното пространство. За мен също беше много интересно да видя как и в рамките на дейността ни, свързани с този проект и спрямо опита ми преди около почти 2 години, когато работех в Национален фонд култура, имах възможността да наблюдавам огромен обем от организации в рамките на страната. Видях едни много ясни тенденции, които се повтарят и в рамките на този проект и тогава. И това ни накара да помислиме сериозно, не да изготвиме насоки, които не са свързани само с изработката и пласирането на самото съдържание, което ползваме в дигитална среда, а също така и хващащи процесите преди това, които са свързани с поставяне на ясни цели, с планиране на конкретни действия, които да ни доведат до резултати, свързани с тези цели, с разпределянето на ролите в екип, когато разполагаме с такъв, ако не разпределяне на екипа, то разпределяне поне на времето, защото се наблюдава, поне от моята гледна точка, че често това са процеси, които биват неглижирани. Може би една от причините се крие в това, че в днешно време всеки от нас има профил в социалните мрежи, всеки от нас поства съдържание от ежедневието си и това на пръв поглед изглежда като нещо заблуждаващо, лесно и неангажиращо, но всъщност ако го вършиме, свързано с нашето професионално развитие, свързано с нашето професионално представяне, то неминуемо е необходимо да заложим и професионален подход в работата си по тази линия. Така че в насоките, с които ще се запознаете, можете да видите някои ключови стъпки, съвети, полезна информация, източници, дори ключови думи, които да могат да зададат една добра основа, така че да подредите процеса си и по този начин да видите какъв резултат ще излезе и едва тогава вече да помислите за формирането на конкретна стратегия за вашето присъствие и разпространение на съдържание онлайн. Първата част сме обърнали внимание доста сериозно на планирането и залагането на цели, някои предложения за инструменти, които можете да ползвате така, че да си пестите време и усилия или пък така, че да осигурявате добра възможност за наблюдение на всички от екипа, за прогреса на това, което се случва. Във втората част обръщаме внимание на снимането и видеообработката. Напълно ясно сме, че за пълното овладяване на тази материя е необходимо доста време, но вярваме, че с инвестирането на съвсем малко време, голям процент от тези знания могат да бъдат придобити. Разбира се, не на експертно ниво, но на едно абсолютно достатъчно ниво, така че съдържанието, което произвеждате, всъщност да е със задоволително качество. В тази втора част даваме полезни съвети за заснемането и то заснемане с подръчни устройства в импровизирана среда, общо взето с почти минимален бюджет, нещо, което може да направи всеки, който има телефон. Даваме съвети за това как може да кадрирате по-добре кадрите си, как те да изглеждат по-добре, как да имате по-чист звук, как да се възползвате от предимствата на обстановката, светлина, как да изолирате шумове, които евентуално биха разсейвали това, което записвате. Също така даваме съвети за обработката на тези видеоматериали. Освен линкове към полезни източници, сме посочили ключови думи, които може да използвате за проучване на дадените теми. В заключителната част от общо 3 сме обърнали внимание на най-най-най-важни неща, свързани с разпространението, а именно избор на каналите,
кои канали с какво се характеризират, какви стъпки да предприемете. Може би в заключение е добре да кажем, че през цялото време наистина сме се опитвали да ползваме максимално разбираем и лесно достъпен език, защото вярваме, че тези насоки биха били най-полезни за хора, които тепърва се ориентират към присъствие и презентация в дигитална среда, или пък такива, които са направили своите опити, не са съвсем уверени, не са съвсем доволни от резултатите, които са постигнали. Надяваме се да сме постигнали задоволителен резултат, надяваме се това, което сме изработили, да е полезно за повече артисти и организации. Още веднъж благодарим. Пожелаваме на всички, които участваха в проекта и на всички, които в момента присъстват или наблюдават събитието, успех в задачите, с които са се ангажирали, и да се наслаждават на лятото. Чао!